Състезанието по Любово, Педрасово, Курвово, Педрасово, Педраса, Пав. Състезание. Седната кола. Аз съм старата, никога не умирам. Само картонетов пистолет. Това не е нещото, което трябва да ме убиеш. Убий ме. Аз не да умира! Шегувах се. Педрас. Курва. Шмутка. Не знам ме сеш. Ще се изкажа. Я се Може да се изкажа. Ако ме скажеш, ще ви ще скажа. Чао, чао.